Здравей, България, към Дръжте крадеца сега. Да, всъщност ние продължаваме с разказа на собственик на делонощен магазин, който е бил обран през лятото. Маскираният, който е нападнал и обрал продавачката в магазина, е бил заловен тогава. Оказва се, че историята обаче изобщо не е приключила. Да, тогава. Защото днес нападнатите казват, че чувството за безнаказаност е още по-силно, пък липсата на справедливост още по-осъзаема. Ще разберем сега защо включваме Петко Узунов, който е собственика на магазина. Здравейте, господин Узунов. Какво е продължението? Какво е продължението на тези отвратителни кадри, които гледахме с оръжие в вашия магазин? Къде отиде справедливостта? Дойде ли? Ами все още не. Защо? За съжаление. Ами много е вероятно извършителят на този обир, който виждаме по особено дързък и брутален начин, да се измъкне само и единствено с едно споразумение от прокуратурата, което дава чувство на безнаказаност на абсолютно всички извършители на подобен вид престъпления. Обяснете ни защо имате такова опасение. Наистина е брутално, подчертавам. Да. Отново ще пуснем кадрите. Нападението над жената. Припомнете, тя в какво състояние беше продавачката и защо твърдите, че просто с едно споразумение ще му се размине всичко останало? Ами, когато пристигнах аз в магазина на вечерта, нали, на обира, момичето лежеше на земята с окървавено лице и не можеше да стане. Тя е ударена? Да, е ударена и постреляна близко до главата. Смисъл, изстрелът е произведен близко до главата. Този пистолет е истински, не е бутафорен, който виждаме на кадрите от нападението. Въоръжен гръбеж имаме. Този пистолет е газов, нали, който трябва да се води под регистър в полицията, нали, по принцип. И разстоянието, от което се стреля до нея, може да бъде фатално. Тоест, той е можел да я убие. Как тогава споразумение с прокуратурата? Какво означава това и какво, на практика, каква отговорност ще понесе той през това споразумение? На практика това означава, че има една запетайка в закона, която казва, че въоръжения грабеж е извършен, но не е в особено големи размери, тъй като е успял да отмъкне малко повече от 700 лева. А самото нападение не се наказва, след като... Имаме 700 лева върнати, вероятно. Да, върнати са с една разписка пред полицията. И това е всичко? Да, и това е всичко. И сега чакаме решението на прокуратурата и на съда. Какво знаете за нападателя? Разбрахте ли повече за него? Къде се намира в момента той? Как се казва? Да, разбира се. Нападателят се оказа едно 19-годишно момче от Пловдив, което останало без пари и решило да обере магазина ми, като го е планирал преди това и неговата приятелка също е знаела за извършването на този грабеж, която не е сигнализирала, нали, на полицията, не е предупредила. Как момчето е продавачката? Която... Момчето в момента си е в Пазарджик, на свобода и все едно нищо не е станало. Това, което аз не разбирам, е как така се гледа само откраднатата сума, а никой не вижда, че става дума за нападение с оръжие, за телесна повреда. Може да е лека, да, само ударена, но може да е още по-страшно. Как така се вглеждаме само в сумата, а пък другото няма значение? Имате ли отговор на този въпрос? Ами, честно казано, не. Според мен това е някаква недвусмислица в закона, тъй като те го класифицираха в момента като обир, а не като грабеж. Се едно минало там, решил да ме обере и ме обрал. Грабеже с нападение. Ние виждаме нападение. Не сме юристи. Ще поинтересуваме допълнително от тази история. И ще питаме и прокуратурата действително. Кажете ни, момичето, което е нападнато, тя ваша служителка ли е все още? Работи ли сте така или се отказа? Не, отказа се, разбира се. Това е страхотен шок за нея, което го е преживяла, и травма за цял живот, разбира се. Най-жалкото е, че след задържането на извършителя, който го установихме, той беше пуснат само единствено след 24 часа. И тя имаше спокойствие единствено 24 часа след неговото задържане. След това беше и трудно да излиза, беше и трудно да спи. Живееше под страх, защото знаеше, че той може да извърши абсолютно всичко, след като е влезнал да извърши този дързък обир. И като не ти се случи нищо, може и пак да го направиш. Ами, това е мотивиращо изглежда, да го правиш отново и отново. И можеш да си платиш едни 700 лева, да върнеш това, което си откраднал, и там нататък да няма продължение. Това, което си заграбил.
А така изглежда. Ще проверим допълнително, за да не импровизираме в коментарите, но действително сме възмутени и ви благодарим, че ни потърсихте. Вие сте ни потърсили, защото сте видяли преди два дни репортажа на Благой Бекрин за нападение с нож в друг магазин. Пак там е с нож. И какво си казахте? Сигурно ще стане като в моя случай. Ами 100% да. И реших в тази ситуация, нали, да накараме прокуратурата и съдебната система да заработи, нали, от гледна точка на хората. Да, благодаря ви. Просто по думата на закона. Да, благодарим ви, господин Узунов. Ще питаме по вашия случай наистина, за да имаме, как да кажа, най-обективната информация, как така се случва това.